проект, който подкрепя деца, престояващи в болница, деца от неонатологични отделения, както и от други отделения в педиатричната болница в София също, като целта е всъщност да се облегчи престоя им, да бъдат подкрепени възможно по-рано и да бъдат открити евентуални трудности в развитието и да бъдат насочени към услуги. Виждаме, че тук се грижите за 5 деца, 4. Да, в случая това е стая, направена съвместно с отделението по неонатология на Първа градска болница, фондация за нашите деца, и децата тук са деца, лишени от родителска грижа, които очакват да бъдат настанени в приемни семейства или да бъде намерена друга форма на подкрепа за тях. Като всъщност нашия екип, който се състои от психолог, специалист ранно детско развитие и специалист ранна интервенция, подкрепя както децата тук, всъщност има и рехабилитатор по проекта, така и родителите и децата от останалите боксове, т.е. тези, които са недоносени, налага се по-дълъг престой. И се нуждаят престой. Да, да, нуждаят, родителите се нуждаят много често от психологическа подкрепа, децата от рехабилитация и насоки за работа вкъщи. Държите едно от децата в момента. Тя е тук от около месец и половина, като очаква евентуално да бъде настанена в приемно семейство или в център за настаняване от семейен тип, или подходящо за деца място, където да продължи живота и развитието си. Излизате на разходки с децата, съвсем една такава напълно домашна обстановка има тук, въпреки че сме в лечебното заведение. Да, имаме си... И познават и вас, предполагам, след като всеки ден прекарвате да, с тях. Всъщност вече сме тук една година. Като децата са различни, но с екипа работим съвместно. Имаме си дарена количка, с която в хубаво време да можем да осигурим на децата престой навън. И се стремим като цяло, както виждате и средата тук, да е максимално близка до тази в къщи, да наподобява обичайната детска стая с всички специфични неща, като играчки и други развития. Цветове. Да, цветове, да. Това ли е най-важното, с така съвсем индивидуалния подход към всяко дете? Виждаме как ви гледа това момиченце в момента. Да, тъй като първите месеци и години от живота са изключително важни за развитието на децата и е важно да се опитаме да им осигурим максимално комфортна и близка до семейната среда, така че независимо, че в момента престояват в болница, това да окаже максимално малко въздействие върху по-нататъчното им развитие.